Ти чувала ли си между другото колежки, които си лягат за пари? Ами чувала съм, да. Чувала съм, но в началото не ми се вярваше, защото мислите, че така говорят, защото и за мен съм чувала такива неща и сега глупости. Това са пълни измишлятини. Пък после ми казаха, че за мен не се е говорило така, пък е имало други, тебе, да. ако някой ти предложи да спи с теб за пари? А на мен са ми предлагали. Така ли? Да, няколко пъти. Колко пари ти дадох? За колко те оцениха? За колко те оцениха? Ами 5 милиона евро. Пипнали бит, ако правя злато. Слушат ни повече от комунизма, тато. Брат за брата като НАТО. От всичко има на богато. Цялата година искам да е лято и преди да е на лято да е излято. Шампанско ги къпам под китара селяко. С златен дъжден правим вани, не с мляко. Трябва ми тази, езичето по кожа ни е бавно и лази. Стека колко от нас дъщерята си пази. Имаш и жената си пази. МБТ и БНР, два средни пръста за МВР. Като има от нещата, аз се чувствам добре. Колко и при вас да има, тук има по две поне. Очилата 1,5 поне. На краката 1,5 поне. С моите братя и платени 5 поне. А под капака бяга 400 коне. Поне. Очилата 1,5 поне. На краката 1,5 поне. С моите братя и платени 5 поне. А под капака бяга 400 коне. Поне. Схемите, оплетена прежда кучката. Лоша и нежна танцуваща. В мен се оглежда пълваща. За мен е грешна парата ни. Се възпроизвежда торнадо от въртяне на кеша. МБТ, БНР, правим се леща. Палим го в Русе, вонил надежда. Схемите, оплетена прежда кучката. Лоша и нежна танцуваща. В мен се оглежда пълваща. За мен е грешна парата ни. Се възпроизвежда торнадо от въртяне на кеша. МБТ, БНР, правим се леща. Палим го в Русе, вонил надежда. Се правят на пиячи, бе. Наварани каткарги и крачите. Инвалидни колички ще се влачите. Ще треем, сменяте носачите. Попа се проме закачи, бе. Като ангел съм чист, нема начин, бе. Модели муети как харчиме. Отгоре до долу с Версаче сме. Какво се правите на играчи, бе? Ариел тежки перачи сме. С хормона си собиме пачките. По 2000 евро до хачките. Какво се правите на свалячи, бе? 100 000 евро и крачките. Ги се реят на опашките. На нашите песни свалят пашките. Правя кинти от дивана. Искам да снимам клип във вана. С Галена. Да го туха Шушана. Макарена. Слушам Хавана, Тропикана.